ново меню се хранят вече децата от Млечна кухня Добрич. Подробностите след минути в емисията. Добър вечер, вие сте с новините на TVN Добрич, а аз съм Йоана Ангелова. Осветиха наш войнишки паметник в Тулча. Деца представиха оперети в детската градина. Детските ясли и Млечната кухня в Добрич от днес с ново есенно меню. Въпреки че родителите са за здравословното хранене на децата, обжалването на обществените поръчки за доставчици спъва работата на кухнята. Себестойността на купона за едно хранене е 3 лева и 50 стотинки, като родителите плащат по 1,50 лв, а останалото се субсидира от общината. То включва супа, основно ястие и десерт. Менюто е ново, има включени доста нови рецепти, увеличен грамаж. Това, което получават нашите потребители от Млечната кухня, това е обяд, т.е. супа, ястие и десерт. Броколи сме включили, корнфлейкс, кърфиол има в кюфтецата, както говорихме, нали, мусаката, всичко е на пара или печено. Шарлоти предлагаме с бишкоти, подходящи за детската възраст, различни мусове, изварата сме включили доста активно. И смятаме с новата поръчка, в която основно аз ще разнообразим месото. Има агнешко и заешко. За съжаление, тази обществена поръчка се обжалва от миналата година, но в крайна сметка новият доставчик ще трябва да осигурява още разнообразие от риба и нови полезни продукти. Каролина Димитрова споделя, че около месец ползва услугите на детска млечна кухня и е доволна. Ами стига и на нея и стига. Единствено, ако не изстигне, слагам в супата сухар, хем да стане по един сухар и слагам да стане малко по-гъсто, но на нея и стига. Стига и тя на обед си изяжда и супата, и основното наведнъж. И стига, след това яде чак след 3-4 часа, си изяжда десерта и нали вечер тя си е на мляко и така. Вчера видях, че имаше мусака, супа от броколи и палачинка, ма днес още не съм видяла. А супата от броколи хареса ли? Да, тя си хапва, харесва и. Нели също одобрява здравословното меню на кухнята, чийто потребител е от скоро. Днеска, примерно, я видях, че има примерно пилешко с ориз и булгур са включили към менюто. Нали, така, има промяна за към добро, нали? За към по-здравословно, да. Примерно, понякога има и елда към менюто. А детенци харесва ли ги тези новости? Това по принцип зависи от вкуса на детето, какво харесва. Като цяло, нали, не всичко яде, както при големите хора, но хубаво е да ги има, нали, така ли, значи, тия здравословните храни. Не е, че примерно ги харесваме всеки път, но хубаво е да се опитва, да, да свикват децата с новост. Ново меню ще бъде въведено и в детските градини. Един от двата големи паметника на български войни в Румъния, който преди 2 години беше пред срутване, вече е възстановен. Той е изграден през 1918 година на обособен парцел в селското гробище на Аджигьол, област Тулча. Там са погребани 30 български войници, загинали в Първата световна война. Още през 2007 година експедиция на музеите в Добрич и Тутракан установява, че паметникът е в лошо състояние, а през 2014, че е пред срутване. Затова алармира уредникът на военно гробище музей в Добрич Радослав Симеонов. 2 години по-късно е дадено разрешение за възстановяването му. Намират се и дарители, основният от които е добричликата Юлиана Гианти. Градежът е дело на строителя Валентин Цонев, също от Добрич. 100 години няма кой да се поклони пред тяхната памет, нали, на загиналите в Първата световна война 1916 година. И в мене се породи тогава едно чувство на родолюбиво чувство, чувство на това съедно са нашите деца и синове изоставени някъде там, незнайни. Гианти изминава 5000 км между България и Румъния в преговори с тамошната власт, докато тулчанският епископ Висарион дава разрешение за реставрация на паметника. На церемонията по откриването на възстановения мемориал присъстваха около 30 добричлии. Нямаше официална делегация. Всичко стана толкова спонтанно и толкова красиво и лесно. Това беше общо народно, да го наречем, патриотично мероприятие. Посрещането беше изненадващо радушно. Едва ли не жените от цялото село бяха дошли на този помен. Те се бяха подготвили като за истинска панихида. Представете си нашето учудване, когато се оказа, когато разбрахме, че тези хора на практика чакат нас с хляб и сол,
за да ни посрещнат нас, българите, които ние откриваме нашия военен паметник на войници, които са сражавали срещу румънците. И така, че нашите загинали войници преди 100 години в тази империалистическа война бяха почетени. И си обещахме, румънци и българи, че на всяка година на 1 октомври ще ходим на поклонение, което заслужават. Турнето на Европейски потребителски център започна от Добрич. Хората бяха запознати с правата си като потребители в Европейския съюз и научиха как да си потърсят работа зад граница. А в случай, че са студенти, как да отидат на стаж и да натрупат опит в друга държава. Информационно турне под мотото «Вашите права като европейски граждани» се проведе в Добрич. Организатор на събитието бе Европейски потребителски център България към Комисията за защита на потребителите. Щанд с информационни материали беше разположен на площад Свобода. Целта му е да се даде информация на всички граждани, които ни посетят, за техните права като европейски граждани, включително правото да пътуват свободно, да работят в друга държава или да пазаруват. Организаторите бяха подготвили много полезна информация и забавни игри. За сега най-голям интерес се проявява към нашето колело на късмета, където се задават въпроси при правилен отговор, който е за различни столици на Европейския съюз, например, или за колко е голяма една държава. Например, хората научиха, че най-малката държава по територия е Малта. И който познаваше отговора, печелеше награда, освен всичките останали информационни материали. Също така много хора посетиха нашия щанд, където вземаха материали, където се запознават с техните права, най-често се интересуват за правото да работят или да учат в друга държава. Голяма част от добрични се справяха с колелото на късмета и получаваха награди. Хората можеха да подадат сигнал за нарушени потребителски права, но само един добричлия се е възползвал от тази възможност, съобщиха организаторите. Те апелират към хората при нужда да търсят контакти с тях и да си търсят правата. Турнето на Европейския потребителски център започна от Добрич. Щандове ще има още във Варна и Стара Загора. Нитрати във водата, течаща от чешмите в Шумен и околностите на града бяха засечени от инспектори. Резултатите са били доказани с проби, взети от екипа на регионалната здравна инспекция. С отклонения по микробиологични показатели, водата от изворните чешми до комплекс кьошковете в квартал Боян Българанов, местността Бабешкия мост и квартал Дивдядово и улица Поройна в Шумен. Водата от тези чешми не следва да се ползва за пиене, предупреждават от РЗИ. По всички изследвани показатели отговарят водата от чешмите по пътя за паметника, създатели на българската държава, по пътя за квартал Дивдядово, в квартал Дивдядово, улица Изворна до комплекс Бухеми, чешма номер 2 по пътя за село Лозево и чешмата на разклона за село Кочово, както и по пътя за село Лозево и за село Новосел. Водата от чешмите на улица Янко Сакъзов и на кръстовището на улица Тетово и улица Васил Левски срещу Тумболджамия е с наднормено съдържание на нитрати. Измерените стойности за нитрати са почти двойно над нормата. Водата от тези чешми да не се ползва за пиене от малки деца. Резултатите отразяват моментното състояние на водата от местните водоизточници, уточняват още от РЗИ, като допълват, че качествата на водата зависят изцяло от метеорологичните условия. През последните две седмици отново зачестиха случаите на телефонни измами. Затова алармират от русенската полиция. В схемата отново попадат възрастни хора, най-вече жени. По информация на полицията няма визуална връзка между извършителя и пострадалия. Човекът, който има връзка с жертвата, е така нареченото муле или куриер. В повечето случаи жертвите се избират на случайен принцип. Много пъти са ме питали за профила на потърпевшия. Това са хора на възраст между 60 и 80 години, предимно жени, които с по-стари разбирания за комуникациите с хората си, с нещата, които се случват в съвременния свят. Пострадалите в почти всички случаи са възрастни хора, основно пенсионери. Измамниците използват факта, че те са по-доверчиви и ловко ги заблуждават. Набирането и самото извършване на измамата става на случайен принцип. От сим-карта предплатена, мобилен телефон се набират поредица домашни телефони. Те дали ще бъдат домашни или служебни от офис, измамника не знае. Той просто почва да набира поредни цифри. Давам пример. Кодът за Руса е 082, 82, 12, 13 и започва 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Във времето сме засичали по
3 до 5000 изходящи обаждания от една сим-карта в рамките на светлата част на денонощието. Полицейската статистика сочи, че близо 40 души са измамени от измислени лекари, полицаи, роднини или следователи. 18 от измамите са извършени в период от август до сега. Приблизителната сума, с която мошениците са ожилили хората, е за над 150 000 лева. Достига до човек, обикновено възрастен, жена, която дига телефона. Отсреща започва едно леко такова скимтени, ривани или зависи каква е схемата. Потърпевшия казва, примерно, припознава внук, син, зет, дъщеря и така снаха. Иване, ти ли си? И оттам нататък започва. Да, майко, аз съм. Като схеми, щупения крак, златен пирон. Кратко казано, т.е. обажда се доктор или близък, който се представя за близък, казва, че е претърпял инцидент, с него ще се свържи доктор. Веднага телефона се предава на доктор, в кавички. От полицията отново предупреждават при получаване на съмнително обаждане да търсите незабавно близките си или да потърсите полицията. 13-годишно дете загина при катастрофа на изхода на Ловеч. Вместо да окаже помощ, шофьорът, който е ударил детето, избягал от мястото на инцидента. Момченцето е било с по-малкото си братче и се е прибирало към дома си в близкото село. 13-годишното дете е от ловешкото село Хлевене. Шофьорът, причинил смъртта на детето, е открит от полицаите часове по-късно. Той е задържан за 24 часа, след което е бил пуснат. Георги Георгиев не пожела да застане пред камерата ни, а близките му не допуснаха екипа ни до дома му. Въпреки инцидента, съселените на Георги твърдят, че той се ползва с добро име в селото. Не съм го виждала никога пиян. И тук, като събират се, пие кафе и си заминава за работа. Всяка зарад. Това. Бащата на загиналото дете все още не може да се осъзнае от сполетялата го трагедия. По-малкото братче, което е станало свидетел на удара, е в шок и за него се грижат специалисти. Близките заявиха, че ще настояват за най-строга присъда за шофьора. Умоляваме прокуратурата на град Ловеч да си гледа работата и да го вкарат в затвора този човек, а не да го пускат. Да може до животен детето ми да го убиват и да се крие. Излез като мъж, какво страх ли те? Умолявам Ловешката прокуратура и цяла България умолявам да влизат тези хора в затвора. Не да ми убива детето и да бяга и да казва, че убил сърни. Дори да е сърна, той беше длъжен да спре. Това е неправилно, което става. Хора, вземете мерки. Убил детето и сега се кри. Защо се кри? Къде е нашата власт? Според разследващите, Георгиев е с чисто съдебно минало. Досъдебното производство ще изяснява подробностите около инцидента. Институтът по земеделие Образцовчев лик Русе създаде два нови сорта грозде, които са безсеменни. В процес на изпитване са и други два, които са устойчиви на болести. Как обаче оцелява научният институт, който е един от 25-те в страната? Вижте в репортажа. С 100 000 лева таван на разходите за година, които не стига дори за гориво за земеделската техника, оцелява и институтът Образцовчев лик край Русе. След 36% съкращение през 2015, сега тук работят едва 49 човека. Възнагражденията им не са повишавани от 5 години и са около минималната работна заплата. Който работи в науката, трябва да е идеалист и да иска действително да направи нещо хубаво, макар и с ниско заплащане. Надявам се, че ако се приеме проекто закона за промяна на закона за Селскостопанска академия, ще получим малко по-добри условия за финансирането на науката. Въпреки сложната ситуация, институтът продължава да развива своята дейност, селекция на полски култури и лозя върху 6000 декара земеделска земя. Последните ни два признати сорта са безсемени, с едри атрактивни зърна, тъмно-червени единия, другият тъмно-син. Голям интерес има от страна на потребителите, но за съжаление успяваме да произведем много малко количество от тях, тъй като нямаме възможност. Последните ни пък два кандидат сорта са все още, те са в процес на изпитване в момента за трета година в ИАСАС, са винени, бели, мискетови, устойчиви са на болести, с което отговаряме на търсенето за създаване на биологични лозя, съответно на биологични вина. В специализираните лаборатории се изпитват новосъздадените селекционни форми, като например хлебопекарните качества при пшеницата.
в лабораторията по лозанство. Там пък се изследват механичните качества на гроздето, захарността. Правят се и почвени проби, за да се установи до каква степен всяка една култура извлича хранителните вещества от почвата. Новосъздадените форми се отглеждат при различни условия, за да може новите сортове, резултат на селекционните програми, да излязат с готови технологии за производство. 80 изпълнители от 8 държави се включиха в 14-то издание на международния конкурс за млади изпълнители «Сребърна Янтра». Надпреварата се проведе на сцената на музикално-драматичния театър в Старата столица. Носител на най-високото отличие Гран При стана 16-годишния Радко Петков от Троян. До този момент престижното отличие Гран При Сребърна Янтра е завоювано 5 пъти от нашенци. 4 пъти е печелен от молдовски изпълнители, 2 пъти от Италия, Албания и Словения поведнъж. Близо 150 наши певци са заявили желание за участие в конкурса, като техният брой надхвърля определената квота за български изпълнители 3 пъти. След предварителна селекция, журито определи 80 певци от цяла Европа, които да се впуснат в оспорваната надпревара за първите места. Обикновено казваме средно ниво, добро ниво, по-добър, най-добър. Тук, чрез тази предварителна селекция, видях, че има по-добри и най-добри. Тази година конкурсът се проведе с изключително силно международно участие, като най-многобройната група са представителите на Малта. Традиционно силно се представиха молдовците и румънците. Многобройни овации събраха изпълнителите от страната на Белкантото, Италия. Организаторите споделиха, че много от певците в тази годишното издание са победители от различни популярни музикални формати в собствените си страни, а според тях това е причината интересът към събитието да нараства ежегодно. А сега към темата за избора на генерален секретар на ООН. Заявка за смели решения в ООН даде Кристалина Георгиева по време на изслушването си в Общото събрание на Световната организация. Тя бе категорична, че може да върши работа. Кристалина Георгиева премина успешно първото изслушване в надпреварата. Тя говори уверено и даде заявка за смели реформи в Световната организация и активно използване на гъвкави инструменти за решаването на кризите по света. Тя посочи основните предизвикателства, пред които е изправен светът – военни конфликти, бежанските кризи, крайната бедност в някои райони и бързите климатични промени. Георгиева отговаряше на въпроси повече от 2 часа, като говори на английски, френски и руски и показа, че е добре подготвена по дневния ред на ООН. В понеделник Полша и Латвия официално обявиха, че подкрепят българката, след като миналата седмица зад нея застана Унгария. Следващото предварително гласуване ще се състои на 5 октомври. Целта е съветът за сигурност да стигне до консенсус за една кандидатура, която да бъде представена пред Общото събрание на ООН. Това беше и по-важното от деня в новинарската ни емисия. От мен Йоана Ангелова и екипа ни. Спокойна вечер. Останете с програмата на TVN.